Ето и отново с рекламите. Гледате младежкото предаване на телевизия СКАТ, а на нашата линия вече е Росен Цветков от Политическа партия Консервативна България. Господин Цветков, здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители! Темата, която виждат нашите зрители на екрана, е да съхраним България. Това зависи доста в голямата си степен и от младите хора, които са останали тук и искат наистина да допринесат с каквото могат. Обаче виждате ли тази енергия и особено това, което се случва в политически план, как си го обясняват младите хора, въобще интересуват ли се от тези процеси, важно част ли е да бъдат част от всичко това? Струва ми се, че младите хора са все повече обременени и все повече зависими от това какво виждат в социалните мрежи и в, така да се каже, на този такъв виртуален свят, в който те до голяма степен живеят. И това формира мирогледа им и имаме създаване, така да се каже, аз ги наричам новите българи. Защото новите българи имат до голяма степен различна ценностна система от по-старото поколение. И тук идва, така да се каже, колизията, защото не виждам ценностите, които нашите родители и нашите баби и дядовци са ни възпитали, да се изповядат младите хора. Те по-скоро залитат повече към либералното, към това да пътуват, да са свободни и така нататък. Да, разбира се, има млади хора, които се интересуват, но по-скоро те са някакво малко малцинство и трябва с тях да се работи, за да може да се достигне до все по-голям кръг сред тези млади хора, защото те буквално биват смилани от тези социални тенденции в социалните мрежи, залитания и така нататък, и те все повече не са българи. Те са, така да се каже, българяни или новите българи, които просто искат да са граждани на света, не се оприличават, нямат никаква разлика с западните си младежки приятели, освен езика, нали? Нямат никаква друга разлика. Те не тачат традиции, род и родина и така нататък. Просто се възпитават в една масова култура, за съжаление. Вие описахте общото неолиберализмът, който е... Да. Който се стели навсякъде, нали, за съжаление, да. Това ли е мисленето, което ни се насажда? Това ли е идеологията, която следват? Дори и несъзнателно. Те следват несъзнателно. Просто е много, много силно влиянието. Много е силно влиянието, защото те са в тази среда. Те са в тази среда на приятелски компании и така нататък. Те много трудно биха могли да излязат. Трябва да се насърчава повече четенето на книги, повечето гледането на съвсем други предавания с размисли, с различни гледни точки и така нататък, за да може да се формира мислещ човек, защото ако продължаваме да правим още от същото, нали, да им даваме тази, така да се каже, медийна храна през тези източници, те стават буквално едни и същи и стават неолиберални хора. И тук е мястото, че трябва да има повече предавания като вашето, което насърчава младите хора да работят, да тачат традициите, да са по-свързани с род и родина. Но и това тези изходни български ценности. Най-малките неща, които можем да направим, защото ние, колкото и да им говорим и да правим каквото може, те трябва да си го осъзнаят за себе си и да искат да мислят по този начин. Какво трябва да се чуе? Какво е това, което трябва да, за да може да ги събуди? Когато те не виждат дори и луч надежда, нали, защото едно такова предаване, дори разговор, е луч надежда, защото виждат различни гледни точки, виждат, че не всичко е чалга, не всичко е златки патки и всякаква такава папвач, а виждат, че има и друг път, виждат, че има разумни хора, които милеят за тази държава, които търсят изход от създалите си ситуации, не са меркантилни, не са новото нормално, което така нарицателно го наричат, което е да си меркантилен човек, да се интересуваш само от първични нужди и първични изживявания.
а да мислиш малко по-дългосрочно, защото това, ако са имали това мислене нашите прадеди, нас нямаше да ни има. Нали, изцяло комерциализъм, изцяло консуматорско общество. Трябва да гледаме малко по-напред и по някакъв начин да посеем тези зранца надежда у младите хора, че те могат и че един ден, и то съвсем скоро, те ще наследят тази държава от по-възрастните хора. Те ще трябва да управляват, те ще трябва да се грижат за всички ресурси, които имаме, за всичко видимо и невидимо, за цялата инфраструктура. И дали те ще могат, дали ще имаме достатъчно архитекти, достатъчно образовани инженери, достатъчно доктори, които да поемат тези сложни системи. Как защото чувстват... младите хора... Да. Как се чувстват всъщност младите хора в България? Оплакват ли се от живота тук? Задават ли си въпроса как да оправя собствената си държава? Какво е това, което аз трябва да допренеса? Или чакат всичко... наготово, да имат някаква работа, да не зависи общо ето много, да не зависи почти нищо от тях, да не носят отговорност. Това ли е мисленето? Това ли е картинката? Вие имате поглед? Ами, то сигурно, да, така е, такова е мисленето, но то се създава от по-възрастните, защото ако нали, средата се формира от по-възрастните хора, които в момента са в силите си, които в момента управляват системата до голяма степен, Те формират тази така зловредна среда за младите хора, в която те се чувстват отчуждени, неприети, нямат приемственост, ако щем, няма приемственост между поколенията. Нали. Просто може да има някъде нали, в някаква малка степен, но до голяма степен няма тази приемственост, която трябва да има между поколенията. И виждаме една пропаст, която се отваря между двете поколения. И много трудно би било, защото родителите на тези деца до голяма степен са заети с изхранването на семейството и нямат време да обърнат на децата си. И всяко дете или всеки млад човек като индивид трябва да намери собствен път за оцеляване един вид. Как... което е малко закона на джунглата до някаква степен. Как политиците достигат до тази група? Какво е това, което те трябва да направят? Какво трябва да им кажат на тях? Има ли конкретно, вие чухте ли през това време, младежки политики насочени именно към насърчаването на всичко това, което се опитваме да опишем и да предадем като послание? Ами, доколкото следя платформите на повечето партии, не съм видял конкретна политика за младите хора, не съм видял нещо, което наистина да е работещо, да е добро. По-скоро те се обръщат към по-възрастните избиратели и там се нали, спират. Защото е доста трудно е да се работи с младите хора. Те са по-инертни, партиите предпочитат да заложат, така да се каже, на сигурното. И е много трудно да правиш някакви младежки политики. Това е лошо също, защото младите хора стават апатични към политическите процеси. Струват им се далечни, чужди, че не зависи нищо от тях. Те са доста голям брой избиратели като цяло. Нали? Ако се включат, нали, има активни политики, които и Европейския съюз предлага като различни програми, ако бъде по-добре им обяснено каква е тяхната роля в обществото, а не да бъдат до голяма степен така изваждани, отчуждавани от този процес, те биха се включили, но за сега партиите са, нали, така, не им се акцентира върху проблемите на моите хора, защото те са доста трудно за решаване. Докато на пенсионерите, нали, е лесно да кажеш, вдигаме им пенсиите и те биха гласували. Докато при младите хора проблема е доста комплексен, защото става въпрос за намиране на работа, става въпрос за доходи, става въпрос за осигуряване на жилища, ако ще им, става въпрос за създаване на млади семейства. И са доста, доста комплексни проблемите за решаване и доста по-трудни. Какво е това, което вие предлагате от Консервативна България като част от Синя България? Това, което аз наблюдах последните няколко избора, на които ходихме, избирателната активност много ниска и там въобще не присъства гласът на младите хора. Как гласуват те и какво е това, което трябва да им се каже?
Ми до голяма степен те не гласуват. Нали? Ако имат някакви родители, които са симпатизанти или близки симпатизанти на една или друга партия, да, децата биха отишли да гласуват или по-младите хора, но няма масовост при гласуването. Те са изключени от този процес и не са мотивирани да идат, защото няма изрични послания към тази група хора. Няма никакви неща за тях, които те да си кажат, ето тази партия би направила еди какво си. Смятам, че трябва да се акцентира върху политиката за младите семейства и това да се раждат повече деца. Демографията. Политиката... Това е тема, да, която е важна. Да, тук политиката трябва да бъде насочена към това за млади семейства с едно, с две деца. По някакъв начин държавата да има програма за осигуряване на жилища на тези млади семейства, защото в големите градове става абсолютно непосилно някой да си позволи да има собствено жилище. И тук е ролята на държавата да направи такава програма за млади, образовани семейни двойки, които искат да имат едно, две, три деца. Виждате ли обаче желанието да се създават семейства, наистина това да е тяхното мислене, ценност на система? Нещо, което просто трябва да направи. Не виждам, но една от причините е, че до голяма степен е непосилно и просто математиката не го позволява, защото в нещото време е доста трудно да достигнеш доходи, да стигнеш, нали, някакъв такъв подоходен критерий, за да ти бъде дори отпуснат ипотечен кредит. Нали. Много трудно могат да покрият децата, младите хора, особено в голям град, за да могат да имат жилище и да имат самостоятелност от техните родители, да кажем. И това е част от проблема. Другия проблем е наистина културата, който и вие визирате, че младите хора бяха научени така от всички тези мас медии, че не е хубаво да имаш деца, че максимум едно дете трябва да имаш и така нататък, докато виждаме едни други малцинства се развъждат в много по-голяма степен и имат по 6-7 деца, нали? По този начин демографски България, за съжаление, изчезва. И лошото тук е също да подчертаем, че някои хора биха казали, да, намаляваме, но оставаме по-качествени едва ли не. Не е вярно. И качеството на населението пада заедно с това, което е още по-лошо. Защото някъде срещам, нали, да, хубаво, намаляваме, но нали, никой не си дава сметка за качеството на това население, че тези нови българи, които ще ни наследят, не носят почти нищо от старото поколение. В тази политическа криза, в която се намираме вече няколко години, изхода ясна програма ли е за управлението на България? Наистина, с ясни приоритети, цели, които трябва да бъдат постигнати. Точно така, каквито предложихте вие от Синя България. Ами, то е комплекс от мерки и трябва да бъде, разбира се, съгласуван с това общество на младите хора, да се видят най-наболелите проблеми, ако ще да са образователни, демографски и така нататък. И да се види цялостна програма, пътят никога не е лесен и тези решения са много трудни дори за налагане, защото когато си свикнал с нещо, е много трудно, нали, или да го отнемеш, или да дадеш нещо ново, защото хората винаги са, така да се каже, скептични към новото. И е трудно да се въведе какъвто и да е нов модел и хората, нали, така с един присмех гледат в началото на всяка една такава политика. Но трябва да се видят работещи модели и на Запад, които могат да дадат резултати в нашата страна. Реформа в образованието, здравеопазването, социалната политика, нещо, за което народните представители очевидно нямаха време през така краткия живот на 50-то народно събрание. Еми, те нямаха време, защото се занимаваха, нали, изцяло с такива техни себични проблеми, нали, които касаят тяхното оцеляване на техните политически формирования. И, нали, хората са им само в предизборните думи, нали, спират до там, нали, никакви действия по-нататъчни, защото всеки го е страх да не загуби някаква електорална маса, особено с тези къси парламенти. Всяка грешка е удар под кръста и просто ги е абсолютно са парализирани. Нали? Имаме една парализирана политическа система, която
която не може да даде плод. Добре, благодаря ви много за това Благодаря. Участие. Росен Цветков в младежкото предаване на телевизия СКАТ. Останете с нашата програма. We'll be right back.